Словото притежава почти божествена сила. Началото бе Словото. Това е едно от нещата, за които може би всеки един от нас трябва да се моли, да бъде дарен със Слово. Словото е буквално като светлина. Защо? Разговаряйки с някой човек, вие му влияете по един или друг начин. Ако някой е дошъл при вас за помощ, вие му разкажете вашият минал живот, грешките, които сте направили, как сте излезнали от тези грешки, какво сте предприели след това, бихте му дали пример, с който той да може да продължи своите действия към желаното му бъдеще. Да си каже, присветна ми в момента, бях затънал до тук, тъмница, блато, бях се отказал и отчаял, но сега, благодарение на теб, ми присветна. Затова думите са едно влияние, една светлина. Съответно, използвайки този инструмент пък в обратна насока, деструктивно, нещата могат много да се влошат. Може да повлияете на някой много лошо. Затова Словото е изключително силен инструмент. Също така, изговаряйки с думи това, което желаете, има много по-голяма сила, отколкото когато само си го мислите. Отново мисълта е много голяма енергия и сила, но думите са умножени. Умножени по сила на мисълта. Многократно. Не случайно и сме наблюдавали как се правят заклинания чрез изричане на думи. И позитивни, градивни, и деструктивни, негативни. В този ред на мисли използвайте Словото във всеки момент от деня си, да давате хубав пример и влияние. И помнете, че вие сте творци, а това е един от най-силните инструменти за творене. Където каквото си помислите, че е възможно и го изречете, до голяма степен може да го създадете. Не знам доколко този клип трябва да го пускам, но ще го пусна. Използвайте го само за добри цели. Не дейте да злоупотребявате, защото ще ви се върне. Със сигурност ще ви се върне. Защото енергията не се губи, тя само се трансформира. И бумеранга е сигурен под една или друга форма. Със сигурност под една или друга форма ще има завръщането на всичко това, което изричате. Това са закони, те работят и силата е във вас. Ако някой смята, че силата му е отнета и той не я притежава, е в заблуда и се радвам, че попадна на това видео. Може да разгледате в канала ми още видеа, в които словото, което използвам и насочвам към всички вас, се надявам да бъде в градивен аспект, да ви помага, да ви насърчава и все повече да си повярвате. И да си вярвате, и да си повярвате, за да може да постигнете всичко това, което желаете и да помагате на всички около вас да постигат това, което те желаят, макар и само с едно хубаво слово, една хубава насочена мисъл, емоция, чувство и енергия, които да дадете чисто, без да очаквате нищо в замяна и да ставате все по-добри, да се развивате във всеки един ден, всеки един момент, всеки един миг. И сега въпросът ми е: а ти какво ще кажеш днес? Бъди откровен пред себе си.